Здравейте, уважаеми зрители. Минути буквално след матча-реванш от плейофите за купата на конференциите. База от ЦСКА, в който закономерно швейцарският отбор продължи. След първата среща в София игра на стадион Васил Левски, така победен, нали, с победа 1-0 за софийския отбор. Имаше известни надежди, че чудото може да стане, но то не стана. Закономерността така победи в тази среща. С ръка на сърцето мога да кажа, че База е по-добрият отбор. ЦСКА се опита да излезе така, като равен с равен. Имаше своите шансове, които не реализира и в матча реванш. В същото време се видя още през първото по време. Домакините създадаха няколко много опасни положения, при които единствено силните намеси на Босато попречиха да се стигне до гол. През второто по време една перфектна комбинация позволи на Базел да открие. Тогава се видя пукнат една в защитата на червените. И вече втория гол дойде. Отново след неубедителни намеси на защитниците, непокрит състезател, който получи пас, излезе от малък ъгъл и вкара втория гол, с което приключи всичко. Последните минути бяха едно доиграване, в което домакините успяха добре да задържат топката. Червените опитаха няколко атаки, но безуспешни. И в крайна сметка, пак казвам, логиката победи в този двубой. В футбол стават и чудеса. Още преди няколко седмици треньорът на армейците Саша Илич каза, че за да продължи отбора за купата на конференциите в това състояние, което е в момента, ще трябва много късмет. До някъде имаше, но не беше достатъчно. Все пак мога да кажа, че в тези няколко седмици ЦСКА показа израстване в игрови план, като самочувствие, като обиграване, но това не е достатъчно, защото все пак Базел е отбор от средна европейска класа. Дори в момента в криза се показа, че има доста потенциал, доста класа. Не искам да сравняваме бюджетите, защото се, нали, по неофициални данни става въпрос за 70-80 милиона евро бюджет, което е несъпоставимо дори с нашия хегемон в България. И така, Лудогорец остана единственият отбор, който ще представя България в европейските клубни турнири. Двата Гранда Левски и ЦСКА отпаднаха. Ти тръгваш да сравняваш бюджети, ама и те са в криза в момента финансова. И те са в криза, те имаха бюджет 120 милиона евро преди години. Ама сега се базират бюджета на база влизане в групите на Лига на конференциите. Да, сериозен бюджет. Писаха хората, че ако не влезат в групите, ще има разпродажба. Ами трябват им футболисти, трябват им дори тези 3 милиона, 4 милиона евро, които ще вземат. Те ще вземат повече, разбира се, не само от тези наградни фондове, защото те генерират и по-сериозна публика, по-сериозни телевизионни права, повече реклами. Там нещата не са свързани само с директните пари от УЕФА и с спонсорски договори, с реклами. Маркетингов пазар, нещо, което поне на този етап в България е доста изостанало. Така че да, може би ще да загубят доста сериозна сума, но не я загубиха и ще инкасират приходи, които са добре дошли за тях. Иначе, ако говорим за кризата финансовата в футбола, тя засяга доста отбори. Особено от тези така наречения среден ешелон в Европа, те са доста пострадали по ред причини. Сега, ако говорим за Англия и Германия и така нататък телевизионни права, това са съвсем различни неща. Но отбори като база определено изпитаха затруднения. В крайна сметка, пак казвам, закономерно продължават. И тук отново можем да кажем за това, че нашето ниво на народния футбол, клубното, е далече от това, което ни се желая, това, което е желателно да бъде. Но това са теми, които дълго са дискутирани, все още няма никакво решение по тях, по една или друга причина. Още веднъж ЦСКА отпадна от база от това, което се очакваше. Импулса, който получиха от първия матч, не успяха да го използват. Може би един гол щеше да реши нещата, но така иначе не успяха да стигнат до този гол. И в крайна сметка швейцарците утре ще чакат своя жребий. Ти, ако искаш да кажеш нещо... Не, на мен само това, което ми направи впечатление, че ако не беше Босато, още през първото по време всичко ще го казах, да приключи, но ти го каза, да. Казах го това. База играха, натискаха, доста по-агресивни от срещата в София, искаха победата. Може би грешка беше на ЦСКА, че прие в своята половина повече да се развие. ЦСКА София пък сигурно не са искали победата. Са искали, но много странно определение. Искахме победата. Добре, или искахме повече победата. Да кажем, че използвах клише в момента. Сякаш има някой отбор да не иска победата. Ами да, то всеки иска победата. Въпросът е, че самото игрово поведение какво показва. Това също е важно. Но има едно друго клише, което казва, че кучето играеш толкова... Според тоягата. Кучето, в случая, играеш толкова, колко ти позволи съперник. Оговориха се няколко пъти
швейцарците. Имаше възможности за нещо по-сериозно, но не се получи. И това е. В същото време се видяха проблеми в защита на ЦСКА. Особено срещу такива бързи и комбинативни играчи, които имат Базел, разиграват на скорост с едно докосване. В такива случаи се получаваха проблеми. И в първото време Босато наистина много помогна, през второто обаче не беше достатъчно. И логичното се случи. И ще чакаме до година да видим какво ще стане. И дано повече български отбори да имат повече класа до година. А дали ще е така, остава да гадаем.